Испания 2026. Безплатно здраве за българи, как и кой има право. Здравейте! Днес ще се опитаме да внесем малко яснота по един въпрос, който вълнува много хора, а именно, какво точно покрива обществената здравна система в Испания? Ще се потопим в детайлите на една сложна, но и доста добре организирана структура. Целта ни е да разберем кои услуги са гарантирани и напълно безплатни за всеки жител, без значение в коя част на страната се намира. Нека започнем с една напълно житейска ситуация, която ще ни помогне да разберем основата на системата. Да си представим, че някой живее в Мадрид, но по една или друга причина решава да се премести в прекрасната Валенсия. Въпросът, който съвсем естествено изниква, е: ами сега, променят ли се основните здравни права? В страна като Испания, където всяка автономна област има своите правомощия в здравеопазването, това е съвсем резонен въпрос и често може да предизвика несигурност. Отговорът обаче е изненадващо ясен и, бих казал, успокояващ. Той се основава на един фундаментален принцип, който е заложен в самата сърцевина на испанската здравна система. Въпреки регионалните различия в управлението, съществува една, нека я наречем, желязна национална гаранция. Точно тя осигурява единен и висок стандарт на здравни грижи за всички, навсякъде в страната. Добре, нека сега се потопим малко по-дълбоко, за да видим как е изградена тази гаранция. В тази първа част ще разгледаме онзи ключов елемент, онзи юридически стълб, който прави всичко това възможно. Става дума за правната рамка, която осигурява тази национална гаранция за здраве за всички. В основата на всичко стои един ключов документ с малко, как да кажа, сложно и бюрократично звучащо име – Cartera de Servicios Comunes. Но нека това не ни плаши. Всъщност, ако го преведем, означава просто общо портфолио от услуги. А най-лесният начин да го разберем е да си го представим като една голяма, обща за всички кошница със здравни услуги. В тази кошница са събрани всички основни неща – прегледи, изследвания, лечения, които са абсолютно и безусловно гарантирани за всеки един жител на Испания, без изключение. И тук е много важно да подчертаем – тази кошница не е някакъв пожелателен списък. Не, тя е твърдо определена с закон, по-точно с кралски указ 1030 от 2006 година. На практика това е самия гръбнак на цялата обществена здравна система. А ето този цитат от самия закон илюстрира идеално основната цел. Обърнете внимание на думите «гарантира справедливост и достъп». Това е ключово. Идеята е, че независимо дали човек живее в оживения център на Барселона или в малко отдалечено селце в планините на Астурия, той има право на абсолютно същия минимален стандарт на здравни грижи. Това е правната защита срещу неравенството, която гарантира, че местоживеенето не определя качеството на здравеопазването. И така, след като разбрахме какъв е принципът на тази национална гаранция, е време да надникнем в самата кошница. Какво точно съдържа тя? Кои са конкретните грижи, които се покриват от обществената система? Нека разгледаме основните категории, за да добием по-ясна представа. Списъкът е наистина обширен и покрива, така да се каже, целия път на пациента през системата. Всичко започва с общественото здравеопазване и превенцията. Това са неща като програми за вакцинация, здравна информация и контрол на епидемии. След това идва основата на всичко – първичната медицинска помощ, т.е. личният лекар, който е първата точка на контакт. Разбира се, ако се наложи, системата покрива и специализираната помощ – прегледи при кардиолози, ендокринолози, болнично лечение, операции и така нататък. Спешната помощ също е изцяло гарантирана. Важно е да отбележим, че пакетът включва и фармацевтични услуги, което означава достъп до лекарства с рецепта, макар че за повечето от тях има някакво доплащане от страна на пациента. И накрая, но съвсем не по-малко важно, са включени и по-специфични нужди, като ортопедични изделия, протези, специални диетични продукти при определени заболявания и медицински транспорт, когато, разбира се, той е клинично необходим. Сега, нека обърнем специално внимание на една част от системата, която е изключително силна и, честно казано, впечатляващо организирана. Това е превенцията. В Испания не просто се говори за профилактика, а се действа много целенасочено, като се залага на проактивни мерки за предотвратяване на заболявания, особено на най-сериозните от тях. И тук идва, може би, най-интересната част – проактивния подход. Какво точно означава това?
Ами, много просто. Системата не чака човек да се разболее или сам да се сети, че трябва да отиде на преглед. За най-значимите и разпространени заболявания, здравните власти активно канят хората от рисковите групи да се прегледат. Това става по един много официален и организиран начин, с писмо-покана, което се изпраща директно на домашния адрес на човека. Този метод гарантира невероятно висок обхват на програмите за скрининг и достига до хора, които иначе може би биха пропуснали прегледа си. Ето и най-добрите примери за това как работи тази система на практика. Тук виждаме трите основни национално организирани програми за скрининг на ракови заболявания, които са с доказана ефективност. За рак на гърдата, за колоректален рак, т.е. рак на дебелото черво, и за рак на маточната шийка, системата има много ясни правила. Определени са точни възрастови групи, например жени между 50 и 69 години за мамография, и е уточнено колко често трябва да се правят прегледите. Това не е оставено на случайността, а представлява един систематичен и мащабен подход към ранната диагностика, който спасява хиляди животи всяка година. Тук обаче е важно да отбележим една съществена разлика с други здравни системи. В Испания няма установен годишен профилактичен преглед по график за всички здрави възрастни, които нямат конкретни оплаквания. Вместо това подходът е, както го наричат специалистите, опортунистичен. Можем да си го преведем като преглед при всяка възможност. Какво значи това? Когато човек посети личния си лекар по какъвто и да е повод, било то за настинка или за рецепта, лекарят използва тази възможност да провери основни показатели като кръвно налягане, тегло, да обсъди рискови фактори като тютюнопушене. Изследванията на кръвта също се назначават по негова преценка, а не автоматично всяка година. Разбира се, за да имаме пълна и честна картина на системата, е много важно да знаем не само какво е включено, но и какво остава извън този безплатен пакет. Нека да видим кои са услугите, за които обикновено се налага да се плаща от собствения джоб, защото това също е важна част от планирането на личните финанси. Денталната помощ за възрастни е може би най-яркият и важен пример за това какво не се покрива. Обществената система поема само основните и спешни неща. Например, лечение на инфекции и абсцеси, вадене на зъб, когато е абсолютно наложително по медицински причини, и спешна помощ при травми на челюстта. Ключовият момент, който трябва да се запомни тук, е, че почти всичко останало, т.е. огромната част от рутинните процедури, като пломби, коронки, почистване на зъбен камък, ортодонтия и импланти, не се покрива от държавната система и трябва да бъде заплатено изцяло от пациента в частен кабинет. Медицината, както знаем, се развива с бясна скорост. Постоянно се появяват нови лечения, нови лекарства, нови технологии. Въпросът е как испанската система гарантира, че нейната кошница от услуги не остарява, а остава модерна и адекватна на съвременната наука. Нека видим каква е процедурата за нейното обновяване. Процесът е изключително строго регламентиран и се основава изцяло на научни доказателства, а не на политически решения. Всичко започва с предложение за включване на нова технология или лечение. Това предложение може да дойде от Министерството на здравеопазването или от някоя от автономните области. След това, независими експертни агенции правят задълбочена и безпристрастна оценка. Те гледат три основни неща – безопасност, ефективност и, разбира се, рентабилност, т.е. дали ползата оправдава цената. Едва след като премине тази строга проверка, въпросът се внася за обсъждане и финално одобрение в така нареченият междутериториален съвет, където са представени всички региони, за да се гарантира съгласие. Ползата от тази толкова структурирана процедура е огромна. Тя създава един много добър баланс. От една страна е желанието за бързо въвеждане на иновации, а от друга е абсолютната необходимост да се гарантира, че всяка нова услуга е безопасна за пациентите, наистина ефективна и устойчива за системата в дългосрочен план. По този начин се избягва хаотичното и несправедливо въвеждане на нови лечения, които може да са достъпни в един регион, но не и в друг. Гарантира се равенство. И така, ако трябва да обобщим всичко казано до тук, испанската здравна система се крепи на два основни стълба. Първият е солидната, законово установена гаранция за универсален достъп до един основен, но много богат пакет от здравни грижи за всички. А вторият стълб е нейната гъвкавост и способност да се адаптира и да се развива.
като включва нови медицински постижения по един обмислен, справедлив и научно обоснован начин. И ще завършим с един въпрос за размисъл, който няма лесен отговор. В един свят, в който медицината напредва с огромни скокове, а населението в цяла Европа застарява, възниква въпросът дали този модел на обща кошница ще бъде достатъчен, за да посрещне предизвикателствата на бъдещето. Това е един голям дебат, който се води не само в Испания, но и във всички страни с универсално здравеопазване. И той засяга бъдещето на всеки един от нас. Благодаря за вниманието. Последвайте ни в Полезно за пенсионери в YouTube и Facebook.